научили. Браво, бате и како. Добре сте я научили да се справяш с хейта. И аз като имам дете някой ден ще го науча така. Вие ме вдъхновихте. Благодаря ви много. Ей, Криси, слушай сега. Хейтерите са тъпи олигофрени. Запомни го това. Затова всеки път, когато видиш хейтер, задължително добре ще ще. И колата на жака ще се разяве и супер. Това е начинът да се справяш с хейта в този живот. Разбери го. Воу, Криси! Айде по-спокойно с езика, момиченце. Какво ще кажеш първо да влезеш в пубертета и след това да ми се правиш на интересна, а? Що да се ядосах, че някакво малко момиченце ме напсува в интернет. Съжалявам. Дами и господа, това беше перфектен пример за това какво се случва с едно малко дете, когато му бива подарена слава още на ранна детска възраст. Браво, Санде система, Чичо и Леля за пример, браво. Да не никой никога... Не. Ей той! Само не и той! Най-големият ми хейтър! Моят кръвен враг номер едно! Грустта, водачът на крав, хейта отдава е тук, за да ме унищожи! Няма да ви лъжа. Малко ме е страх какво ме подготвя, но аз съм мъж и трябва да се стегна. Давай, Гроздане! Готов съм за теб! Той хейти много Лили Аначкова. Толкова е гаден и противен. Но в случай, че не знаете, Гроздан ме мрази, защото аз не харесвам Лилия Начкова. Даже и в TikTok се пише Лилия Начкова фен. Което ме предразполага да си направя изводите много бързо, ако трябва да съм честен. Всеки, който е чел Библията, знае, че там точно и ясно е написано, че всеки един, който се пише Лилия Начкова фен, има IQ-то на една прънка. Което, нали, не е толкова зле. Трябва да се изясни това нещо. Все пак е с малко повече от нейното. Краски е тъп, прост, задестен, гей. Все пак съм бил гей. Слушай ме сега много. Ще харесвам каквото си искам. Ако искам, ще харесвам жени. Ако искам, ще харесвам мъже. Баби, дядовци, животни. Не е твоя работа. Не ти влизам в работата да ли спя с антилопата. Смударяк. Да, знам, че е по-възрастен от мен. И какво? Вземи си кака да те отрака са казали хората. Краски е много хубав. Ти пак сте говнояк. Краски, между другото, е много едъгъв. Абе, нали ми обеща да го запазиш в тайна, когато ти споделих за недъзите ми, бе? Казах ти, че ми е леко крива една работа, ама нали се разбрахме да се остане между нас, човек? Защо нарушаваш договора, ня? Искаш ли сега аз пък да издам